Данъчните тръгнаха да проверяват персонала, обслужващ пещера Орлова Чука край две могили. Оказва се, че има подадени жалби от различни хора, които са забелязали нередности. Една от тях е, че не се давали билетчета при влизане в пещерата. На сесия на Общинския съвет кметът Николай Христов се опита да внесе яснота. Имаше няколко жалби, написани от различни хора, които хора казват, че не са доволни от обслужването в самата пещера, т.е. от беседата, която се води, не са им давани билети за входа, вземали са им пари. Аз не мога да коментирам жалбите, дали са основателни или не са, тъй като не съм лично извършил проверка по жалбите. Но от Националната агенция по приходи, вероятно пак по жалба, наистина има жалба, от същото лице, което е писало трети жалби, имаше проверка на пещерата в частта продажба на билети, отчетността и съответно от на Чернилон на общинското предприятие за барчето. Оля ден ходиха нашите служители да внесат допълнителна информация. Аз лично присъствах на проверката от НАП. Така че това, което ще е като констатации, ако има нарушения, лицата, длъжностните, които работят там, ще си понесат наказанията, каквито следват от НАП, които ще им бъдат наложени, ако има такива. Кметът на две могили обеща да запознае общинските съветници с констатациите на инспекторите от НАП след края на проверката.